Горещо и задушно е на разкопките на античният град Хераклея Синтика. Под жаркото слънце обаче група работници продължават своята работа по разкриване тайните и красотата на този голям търговски и политически център по Средна Струма. Доцент доктор Людмил Вагалински, под чието ръководство се провеждат разкопките, бе любезен да запознае зрителите на телевизия Запад с развитието на разкопките и намерените артефакти. Ми справяме се в срок. Разкриваме наистина главния канал. Няма да влизаме да бързаме веднага прекалено навътре да го разкриваме. В момента работим само в неговия източен край, за да го освободим, проучим и да сложим една метална решетка с врата, за да браним любопитни туристи и други любители на приключения. Това е опасно. Разчистваме източния край на площада и непосредствено източно от него сградите, които следват. Именно в този участък вчера намерихме двете мраморни скулптури женски, които сме ги изложили в гражданската базилика и може да ги видите. Продължаваме в южната периферия на площада също да работим, за да видим какво се случило там през 4-5 век. В общи линии това, което сме си поставили за задача, имаме 25 работника, за насипите използваме машина. Времето е с нас, горещо, но да няма дъжд. А до кога ще продължат самите разкопки и имате ли някакви настроения, някакви очаквания? До 15 септември имаме финансиране от Министерски съвет. Това, което очакваме е да си изясниме още по-добре какво се е случило в града през първите столетия след Христа. Да провериме досегашните ни датировки. Хронологията ни е най-важна. Всяка интересна находка, разбира се, е добре дошла. И като ме питате за очаквания, да, предполагам, че ще намерим още скулптури. Не случайно в този район излизат повече, в този участък, в който работим. И допускам, че ще има още, но нека да видим. А къде ще бъдат експонирани новооткритите статуи и евентуално новооткрити в бъдеще? Вече сме ги изложили статуите, които намерихме вчера, мраморните статуи, в гражданската базилика, от двете страни на Тогатоса, хубавата мраморна статуя, която миналата година извадихме. И сме ги сложили там, за да ги виждат туристите, да ги оценят, да посещават обекта. После ще помислим в края на сезона, ще ги местим ли в музея. Знаете, в музея Петрич е много малък, няма условия за експониране. Надявам се скоро да стане новия музей на града, за да може наистина да подходяща среда да покажем това, което сме открили за доброто на Петришка община.